Спряйте, господин Биков, по начина на водене. Уважаеми господин председател, уважаеми вицепремиери, уважаеми колеги, ние имаме въпроси наистина към премиера, въпреки че сме натръни да не вземе да ни отговори нещо, което да ни вкара в някоя друга криза. И затова със свито сърце щяхме да му ги зададем на него. Процедурата каква е, господин Биков? Процедурата ми е, че не разбираме защо, какъв по-неотложен ангажимент точно днес, след всичко, което се случи, има господин премиера, за да не дойде в парламента, при положение, че вчера парламента беше единствената институция в държавата, впрочем в целостта си парламента и управляваща опозиция, която търсеше някакъв изход от тази тотална безизходица, в която сме вкарани в момента. И аз държа, и затова и основната ми мотивация да изляза на тази трибуна е и българските граждани да го знаят. Защото обикновено парламента убира целия негатив на политиката, да знаят, че в тази държава в момента има една единствена институция, която се опитва да поеме отговорност за това, което се случва в държавата. И това е българския парламент. Не е българското правителство, не е българския президент, не е българската съдебна система, ако щете. Българският парламент е този, който в момента се опитва да извади страната от кризата, доколкото му позволяват силите и доколкото му пречат всички останали институции. Господин Билков, за това, нека не даваме оценка на институциите. Няма как да не дадем, след като всички се крият като мишки в останалите институции. Моето предложение, поканете тук да дойде госпожа Генчовска да я слушаме на блицконтрол, защото се оказа, че тя взима явно всички решения в държавата последните дни. То не беше за Македония, то не беше сега за Русия. Каквото стане, българският премиер казва, че го е взела Теодора Генчовска. Щом Теодора Генчовска взимала решенията и носи отговорност, да дойде тя да я питаме нея за петрола, за газа и за всички останали неща. Пълен абсурд е това нещо. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Биков. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, тук се правят отношения към вицепремиера. Но, за съжаление, тръгваме към една посока, която е на път генерално вече да събори цялата държава. Вие чуете ли се какво предлагате? И това е към вас, ако можете го спрете, защото очевидно тук разпада, на който се случва, е на път да разпадне държавата, но опитайте се и положете усилия. Народното събрание да задължи външния министър да отмени нота. Господин... Това е вземане на правомощия от друга власт. Това е противоконституционно. На този хаос сме се докарали, защото газите конституцията и законите 7 месеца. Господин... Искате сега Народното събрание да прегази конституцията, защото вашето правителство прави глупости. Вие, госпожо Нинова, къде Господин бяхте Биков... 7 месеца да разберете Биков... този човек, който го няма... Господин Биков, моля ви да се успокоите. Господин Биков. Господин Биков. Моля, квесторите, господин Биков, ако обичате да се успокоите и да вземете мястото си. Да, господин Свиленски, заповядайте. Колеги, моля за спокойствие в залата, господин Биков.